Здравейте, приятели! Намираме се в централен магазин на фирма Health Store. Аз съм отново Иван Стамов и днес ще ви представя поредния продукт на фирмата Pure Nutrition. Днес ще разгледаме отново вид протеин, но този път ще е матрица от 6 протеина вътре в нея. Това е протеин комплекс. Протеин комплекс съдържа 6 типа протеин, както казах. Те са мицеларен казеин, млечен протеин, суроватъчен протеинов концентрат, суроватъчен изолат, суроватъчен хидролизат и яйчен албумин. В продукта няма да откриете наличие на соев протеин, както и на пшеничен глутен. Нещо, което е интересно в самата формула на продукта е това, че в една доза получавате страхотен аминокиселинен комплекс. В една доза вие ще не откриете 9 грама есенциални аминокиселини и 8 грама БЦА с глутамин. Продукта се предлага в 3 вкуса и в 2 разфасовки. Вкусовете, в които може да откриете протеините, са ванилия, шоколад и бисквити със сметана. Разфасовките са 2 кг, 272 грама и 908 грама. Малката разфасовка, ето тази, има 30 дози, в голямата има 76. Количеството на въглехидрати и на захар е зависимост от самия вкус, като варира от 5,5 грама до 4,5 грама. Продукта е подходящ за прием от абсолютно всеки тип хора, както спортуващи, така и неспортуващи. Също доста удачен е самия продукт за заместител на хранене. Продуктът може да бъде използван както сутрин, като станете от сън, така и след тренировка и вечер преди сън. Приятели, всички продукти на фирмата Pure Nutrition може да откриете във всеки един от нашите физически магазини в цялата страна, както и на Health Store BG. Довиждане и до нови срещи!